Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Human Fall Flat. Както сте видяли от заглавието, приготвили сме ви наистина интересно ниво с баймонстра, Монстъра, който направихме под формата на предизвикателство. Ще играем ниво на Fall Guys в Human Fall Flat. Като след всяко предизвикателство, човекът, който спечели, ще си прибавя по една точка. Три, две, едно! Загубили има предизвикателство. Чакай ме, не съм казал старт. Няма значение, аз Ай, мизерник! Така след като завършим всички предизвикателства, ще преброим точките и ще видим кой ще бъде победителят. Но као тежък! Леле майко, какво ме направи? Не! Разбира се, ако искате още подобни нива на Human Fall Flat, не забравяйте да чупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме месите всеки ден. А сега ви пожелавам приятно гледане. Така, монстър е добре дошъл в Human Fall Flat. Където играем? Фоу, oh гайс. Лозвам силата да си далеч от мен. Не се приближавай. А не така, се върви с гръб, върви с гръб, върви с гръб. Не сгръп. се приближавай! Как имаш очи на гърба си, бе! Леле, ми се. Паднах. Значи знаеш как стой се, стой, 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 стой! Така, дами и господа, ей там в десния тъгъл ще отброяваме точките. В който първи в смисъл ще разделим а, съответно предизвикателствата на нива. Който първи мине едно предизвикателство, печели точка, той. Други няма точка, така че... Дай да застанем на стартовата линия, застарите и на другата линия. Да не се бутаме. Да, да. Добре, не, на една. Така, готов ли си? Не. Раз... Два... Три! Дя... <си> Пустиме бе, кавал! Айде, дай му! Дай му! Дай! Дай му! То падна! Не, и още да разпечера! Ще стига ли? Ще стига ли пари? Не, отгоре се зачита! А, не се зачита друг път! Не се зачита! А, ни тогава пади! Няма! Айде, направи го! GG, Рад. една точка за мен! Ето Ах ти! Ме. Разучаваш ти вото? Добре. Застави на стартовата линия. Слъщи, да, знаеш какво, Чакай, чакай, тука тук и тук от uh, равното да застанем, че се хлъзгаме. Така? Айде. Готов ли си? Не. Три! Две. Едно. Загубина има преди. Чакай бе, не съм казал старт. Няма значение, аз дадах. Ай, мизерник! Гледай го къв си. Дай, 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 дай. Остана, бе. Айде, честна и почтенна победа, изи. Да, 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 да. Честна и почтена победа, добре. А, даже чекпоинт. Чакай, идвам. Абе, Ам, ами това трябва аз ли да го движа? Да на сейф лейко ще има. какво? Стар, майко, аз си мисля, че тия се въртят сами, бе, брат. Леле, -ле, и ги чакам да минат. А ти такъв измамник. Значи... Какво? А, как ще съм измамил? Чакай, ти не си финиширал даже. Завършваме на равно. взех е Ха-ха, знаме, базика така. Аз вече отдавна го Добре, еми, едно на едно, въпреки че монстър измами. Стой са, стой мръсен. Застани на чекпоинта от лявата страна. Аз е ще е застана на... от на линия. Застани от тук, измамник, мръсен. Има линия за старт. Но е близо. Добре, айде. А, чакай, бе, виж, виж. виж Та линия първото е много хубаво. А? Да, е, хубав. <рължава> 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 Добре, готов ли си? На старт тръгваме, не на едно. Три, две, едно, старт! Така. Над префарата е ужесточена топка. А, спаднах долу. Браво, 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 браво. Това е чудесна да новина. Последна топка. Преминах го. И... Не, финиш на линията. Две на едно. Чакаме господин бай Монстера. А така, резултата е два на един за мен. Така, Я заставаш тъпка. ето тук. И... Три... Две... Едно... Старт! Фу. Опитах се да <сък> те хвана. Така. Я също. Тези тук са лесни. Право напред. Право! Не! Удари ме! Та му се не види! Умри. Така, няма! Оле, още едно ме закачи! Да стана, бе. Закачи ме! не да стана, това е веднага! О, нокаут! Нокаут! Тежък! Леле, майко, какво ме направи? Не! Това е пълна измама! Удари ме още веднъж! Не! Yes. Не. не! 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 Брат, не мога не, да не тръгна. Не. тръгна! Не мога да тръгна! Стигаме три пъти подред му удари! Брат, аз съм пълен дебил! Казвам ти го често, аз съм пълен дебил! Айде! Не! не! Еш! Ти имам Гад мръсна. Така, резултата става 2 на 1. 2 на 2 е. 2 на 2. Чакай, че малко се опитвам да измамя без диска. Така. А, това нямам ми какво е. Дай да проверим заедно. Не, това трябва да познам коя е правилната врата. А, така ли? Добре. На старта! Нямам идея колко игри остават, затова ще се надяваме просто да не завършим равен. Чукни тука. А така, познай кой пръсти показвам. Нито един вече. Хей ръчички, хей ги две. Те ме слушкат най-добре. Едната ми е другата. А пък двете лице. Това е най-дебилната детска песничка. Монстър ще ти пръдна на главата. Монстър е! Ръката ми кръста ми! Монстър Монстър аз ми давам, майната ти на те, кришка, Чакай! Ще Върни се! Е служба, Върни също. се! Ще те панна! Ще те кикна от лобито! Готов ли Ради си? Бъди, Раз! Пусти ме бе! Пусъм съм Два! Старт! О, не! Врата! Отвори се! Тази е моята! А, тази ни избута, фак. А, не, не, не е тази. То влезе! То влезе, видях го! А, то са много врати, те са много врати. Видях го, видях го, видях го! Той читър, пута вратата. <laughs> е читър! вратата! Монстър е бутна вратата! Абе брат, каква е? Не знам, събавам всичко, аз съм под сила вратата. Yes! Йес! Yes. Така! Ето тази тук, ето тази тук. О! О! Това е май последната врата! Последната врата! На късмет, ето тук! Гериса! Не! Yes. Не по последната, има още две! Йес! Yes. Няма да влезеш! Няма Бак, да влезеш. Може, да, да, да има много. О, не! Yes, yes, yes. Е, сега тук един ще изгори. Не yes. влезе. Така, даваш ми преднина. Давай, давай, давай. Вратите намаляват. О, да. О, Бак, да. да. Не! Аз не скочих толкова много. Леле, някой ще се прецака. О, тук са три врати. Тук са три врати. Избил тази дясно. Не! Това, не! Yes. Не! Yes. Аз паднах! Аз паднах! Yes паднах от yes. не! го. чекпоинт, взем чекпоинт. Взимай го. Не! Колко е резултата? Взима 3 и... на 2. Айде. Виж какво съм. А! О! Не! Ето откъде са взели. Защо респауна? Бях си взел челюст на животно. Откъде да знам? Каква е целта тук? Май просто паркур ми заставите, от едната, аз от другата страна. Готов ли си? Да. Резултат 3 на 2. За ето там черня. Не съм расизъм, просто е черен. Как да му кажа? Кожата ми е червена. Брат, имаш... Всичко става от червена е татуировка. Бак <laughs> ти, ти с целият татуиран, така готов си? Раз, два, три, дай! Оле-ле. пада. Това паркур е гаден. Аз умрях. Чудесно. Това е много добре. Изи. Ще си открадна изи точка. Опа! Джиджи! джи Взех си изи точка. Как е било? А те падат! Гери го гърбушкото. <плюпър> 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 изглежда много тъжно. <плюп> как скачаш? Happen. Добре, резултата е 3 на 3. Тук мисля, че трябва да скачаме. Така че стой. А, uh, виждаш го това там. Да, скачим <плюп> горе, <плюп> да да се качим горе, да да се качим горе. Скачай. Добре. А чакай, това е сенсьор. Аз помислих, че е батут. Монстър е небе, брат! Тук горе, бе, има чекпоинт, стой. Има чекпоинт. Така. Добре, вземи го. Взим го и релоудваме. якото е, ниво. А, о, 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 Това е като на паркорите в GTA. И така, готов ли си? Застани. Не. А, лагва, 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 стой. Да, Застани стана, я не е тук. Застани е така. Не бе, от другата страна на това. А, да, брат, така ще имам дизадвантич. А, бе, той е! Бе! <laughs> стой малко. Ще ти бе. Някакъв лезе. Знаеш какво? Застани от, страната на стрелката е така най-лесно. И ще тръгнем, когато е удобно и за двамата. Сега, давай, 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 давай. Бързо. Докато е удобно и за двамата. преди мен, така че няма да е на получество. Е, брат, беше удобно, ето изчакахте малко нарочно. Спокойно. Изчаках ти. Разпалвам се аз. Добре, мене ме разпална. А ти? Минах го. Не си го минал още. Минако, минало. А, -а не, не взимай чакпой, не взимай! А, да не, без гозе! Монстра ще те убия също, ако не го минал този път. Ще го минеш на обратно просто. А -а, за да си поеде, ще <съп Uno> го минал? Не, ще го мина цялото, не ме интересува. Така. Не, обратно просто, ако Резултата стана 4 на 3 отново за теб, ти поведе. Така е 4 на 4, не сме ти, не са ли Аз предната, ма ти преди това не беше ли 3? Чат, колко е резултата? Бяхме наравно преди това. Сега си изравихме отново. Е, мисля, че поведе. Според мен е монстъра води, не знам. Знаеш какво? В клипа просто ще видя. Да, ще ви клипа. Да. Не знам мисля, кой е победител. Така. Мисля, аз мисля, че а... Еми е, тук застани от дясно яз... от ляво на стрелката, аз от тази страна нямам идея какво се прави, предстои да разберем, така че готов ли си? М да. На старт тръгваме. Три, Но... две, а... 1 старт! Ало имаше по-добър старт. А тия се въртят май. Абе как? О! Дебелак мръсен. Йес! Yes! yes. Умрях. А, не! <сък> Пъдни! Пъдни! Не! Не! Пони помогни ми! Спаси ме! Спаси Яла. ме! Спаси ме! Спаси ме! ме! това вече! Това, това, е следващото нещо, бе! Върни се тук! Добре, това го ръщнах. Леле! Много лошо щях да падна. Аз си падна. Много лошо! Това, Много лошо! Бежа. Добре, че съм паркурист, така, човек, това беше наистина много трудно. Има още малко, аха, а, още малко. Саднах. Давай, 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 нататъка, нататъка. Брат, аз това е се Да, между другото, това е много трудно. Герей, сам тука, олеле. Има си една цака, между другото, с която изглежда елементарно. Не, да не мога да Това се зигам, колко е мах. дълго човек! Върви ми ужасно зле, човек, не мога. Така. Ужасно за човек. Зле зле. последно предизвикателство. Трябва да се справя. Добре, повдигам си го от тази страна нататъка! Ето така правя. Давай, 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 вдигай натам. там! А така! Ужасно Оп! ми върви, човек! Това е страната. Мина го! Пърни. Мина го! Мина го! да, харди, падни, да на това, бе. Няма. Мисля, че вече сме равни. Радвам се, че спечелих на това предизвикателство. И сега гледаш, падам на асансьора, брат, и... И не се е при победата ти. Да, да, аз съм го минал. Има не, финиш, не гуминал, има финишлайн! финиш е... лайн. Така че, брои се. А ще ме финиш лайн, че това е последното, което правим. Не, и преди малко имаш финиш лайн. Ето го чекпоинта, така. Добре, айде. Монстъра. Не мятам се. Ще го минава ето така, защото явно не може. Добре. Много лаги човек, много лаги. Настримаме Нямам сеги, идея дамата, защо, като... така... Житушно. Готов ли си? Ай бро, един път ти. Да кажеш смисъл, въпреки че аз броя, предия старт беше по-добър. Добре. Три, две, едно... Старт! <laughs> Мизерник, как ме изчака? Дай, дай. Дай е Няма буст за теб, има буст за мене. Паркур, о, качери се аз, ти ще паднеш. И че копене, не пада, бе. Не падат ли? Падат. Та паднат най то ти ли <съхи> си Пад... преди мен, аз не да си О, чакай, че тук може да ме блъсне. Така. А, ти направи грешката да се блъснеш в онова. И това ми че те забави. Аз се го между другото. Така, Еми... Това трябва да е финиш. Оле, не, Това май е директно да, към финала, ома, не знам. Още, на не мога да мина, не, не мога. Не може да ми бъде толкова зле. Не, няма как да. Така? Не финиширай, но дай следващото нещо е. Ама няма, то продължава, то едно. Няма как да спра. Това е финала! Печера го! <рък> а, да взимам ли чекпоинта? Не. Добре, Саши чакам е. те на финала съм. Йес! Мъжкай! И... С една точка те победих. Като... Айде, GG, майна, ус. Вау. Не очаквах да спечеля, защото а, предсагах се на много лесни неща, но все пак беше забавно и съм доволен от това, което се получи. Хрумна ми е една страхотна идея за това ниво. Да го направим само, че с повече хора и с гледните точки на останалите. Като по този начин ще стане наистина адски забавно. Ако искате това да се случи, не забравяйте да чубите лайк бутона, да се абонирате за канала, ако сте нови и разбира се да го напишете в коментарите дали желаете. Благодаря ви, че гледахте, бабай и до следващия път!